Знаете ли, че комплектът Absolute Cell Active вече е удостоен с цели 4 престижни награди? Сред тях е и наградата Крал Седжонг отличие, което обикновено се присъжда за иновативни технологични постижения. Това означава, че нашата козметика е призната не само в света на красотата, но и на научно ниво. Комплектът включва 6 високоефективни продукта. Тоник хидратира и подготвя кожата за следващите стъпки. Ампула стимулира клетъчното обновяване, стяга и укрепва кожата. Серум изглажда бръчките, изравнява тена и повишава еластичността. Лосион балансира, омекотява и поддържа оптимална хидратация. Крем за очи намалява оттоците и тъмните кръгове, повишава еластичността. Крем за лице интензивно подхранва, регенерира и прави кожата копринено мека. Всички продукти са създадени на база патентована формула с клетъчно действие, което ги прави изключително ефективни. Един комплект стига за 6-7 месеца ежедневна употреба. Единственият начин да ползвате продуктите на южнокорейската компания Atomy, това е да се регистрирате за нея, а регистрацията е безплатна. Ако се интересувате, пишете ми.